Основно училище Пейо Яворов в град Бургас отбеляза днес патронния си празник. Днешните тържества бяха кулминацията на събитията, които се проведоха през целия месец януари. Спортна зала Бойчо Брънзов се оказа тясна за всички възпитаници, учители, родители и гости на събитието. По един нестандартен начин, учениците, заедно с екипа на Adventure Team, отбелязаха патронния празник на училището. С много настроение и игри в продължение на няколко часа, учениците се откъснаха от ежедневните си ангажименти и се отдадоха на спорт и забавление. Това е най-хубавото училище за мен. Вътре учителите са много добри, държат се с децата перфектно. Метода на преподаване е много хубав. Предлагам това училище за всички деца, първолаци, които искат да се запишат някъде да влязат в Яворов. Това е най-хубавото училище за мен. Яворов е едно от най-хубавите училища. Вътре в самото училище няма интриги. Всички си имат прекрасно отношение, учители, включително и родителите. Портиера е много добър. Просто отношението е друго. Гост на тържеството бе заместник кметът по образование Йорданка Ананиева. Искрено развълнувана и заредена с положителни емоции, тя поздрави учениците и учителите по случай празника им. Днес един много хубав патронен празник провеждат училище Яворов. Искам от сърце да пожелая на всички учители все така с настроение, с много знания да зареждат учениците. На учениците желая много успехи и нека родителите подкрепят усилията на своите деца. Прекрасен празник организираха днес колегите и учениците от Яворов. Аз за пръв път виждам такъв патронен празник, който е свързан с много емоция, с много настроение, с много игра за децата. Честванията по случай патронния празник на училището започнаха още в началото на януари с редица събития. Участниците в тях пък и най-изявените ученици днес бяха наградени от ръководството на учебното заведение. Всяка година училище Яворов месец януари провежда много състезания за децата. Тези състезания са свързани с творческите възможности на децата и те имат правото да се изявят, да покажат какво могат. Състезанията са свързани с всички учебни предмети и това, което децата са научили до този момент. Те са свързани с рисуването, с писането на есета, с правенето на презентации. И днес ние наградихме 61 деца, което не е малко и показва, че децата с желание се включват, успешно защитават своите позиции сред останалите и доказват приноса на училището в нашата общност. От днес основно училище Пейо Яворов започва подготовката и за друго събитие – благотворителна кампания. В рамките ще бъдат събирани дрехи и обувки за децата от дневния център за работа с деца на улицата.